Полицейска операция за контрол при водачите на мотопеди и мотоциклети започва тази вечер от 19 часа и ще продължи до 14 април. Това съобщават от МВР във връзка с откриването на мотосезон 2021. Пътните полицаи ще извършват масови проверки за свидетелство за управление на МПС, валидността му за категорията, към която спада управлявания мотоциклет, за употреба на наркотични вещества и алкохол, за правилно поставяне на регистрационните табели, за техническата изправност и ползването на защитни каски. От МВР напомнят, че наказанието за водач, който управлява моторно превозно средство, чието регистрационни табели не са поставени на определените за това места, е лишаване от право на управление на МПС за срок от 1 до 6 месеца и с глоба от 50 до 200 лева. Началото на мотосезона се характеризира с повишен риск от възникване на произшествия с мотоциклетисти, а един от факторите за това е, че през зимата останалите шофьори са отвикнали от присъствието на мотористи на пътя. Често не ги забелязват и отнемат предимството им. От началото на годината са загинали двама водачи на мотоциклети, а през 2020 година инцидентите с участие на мотоциклети и мотопеди са 501. 31 души са загинали, а 390 са ранени. От МВР съобщават още, че се наблюдава завишаване на дисциплината при тези водачи, но въпреки това не липсват случаи на неспазване на правилата.